Здравейте, приятели! Нека покажа платформата Digitaliators. Това е платформа, насочена към възрастни хора с различни стъпки за обучение, как да бъдем в час с дигиталните технологии. Когато въведем в адресното поле на браузера platform.digitaliators.eu се зарежда тази страница, или по-скоро се зарежда. Най-често ще видите ето това. Мястото, от което избираме Modules. Или ето тук отгоре избираме отново Modules. Там се намират самите модули. В момента, в който стигнем до страницата с модулите, имаме възможност, скролвайки надолу с мишката, да изберем държавата или по-скоро езика, на който искаме да видим материалите. Избирам България, след което да, текста отгоре е на английски, но пък за сметка на това отдолу самите материали са на български. Общо има 27 модула. Така изглеждат отделните модули или поне техните заглавия, след което произволно избираме един от тях, да кажем този. Записваме име, каквото желаем. Примерно обучител. И какво представлява, какво изобщо виждаме на тази страница. Тук отгоре са образователните карти. Карти, които ни дават обща представа за темата на модула. Когато изчетем съдържанието им, може да се ориентираме дали всичко от тези карти ни е ясно или има неясни неща, които можем да намерим в последствие ето тук долу, където е самата презентация. Навигацията в презентацията става, като натискаме това бутонче за следваща страница. И следва нашето обучение. В следващите видеа ще ви покажа серия по серия всеки модул какво представлява и каква информация има в него. Сега исках само да покажа обобщаващия елемент, откъде да започна. Много благодаря за вниманието. Пожелавам успех в изграждането на нови знания.